Здравейте, мили деца, уважаеми учители и скъпи родители от детска градина 184 Мечо Пух. От моята снежна работилница в Лапландия ви изпращам най-топлите си коледни поздрави. Знам, че вашата детска градина има много усмивки, добри дела, сръчни ръчички и големи сърца. Гордея се с вас, деца, защото се учите да бъдете добри, любознателни и смели. А на учителите и родителите благодаря за грижата, търпението и любовта, с които ви помагат всеки ден. Пожелавам ви светли празници, здраве, радост и още много вълшебни моменти заедно. Нека новата година донесе нови мечти, игри и успехи. А сега е време и аз да се върна при шейната, че подаръците чакат. До скоро и не забравяйте да вярвате в чудеса! Хо-хо-хо!